министър-председател на България да се казва Асен Василев. Това интервю с бъдещият министър-председател на България ли беше? Това го решават българските граждани само единствено. Патерински лайф. Това правилното патерийски лайф. Сега ще разговаряме с председателят на Възраждане Костадин Костадинов. Каква седмица се оказа в парламента? В крайна сметка ще има ли мнозинство или се отива към избори, господин Костадинов? Вашият анализ на политик какво показва? Категорично отиваме към нови избори, защото това е единственият начин да се излезе от тази политическа криза. Този парламент доказа себе си като един от, може би, най-продажните в новата българска история. Видяхме срамни покупко-продажби на депутати, нещо, което девалвира не просто българския парламент, но и българската държавност в очите на хората. Единственият начин да се върне доверието, ако въобще може до някаква степен да се върне доверието на българите в държавата и в държавните институции, да отидем на нови избори, колкото по-скоро, толкова по-добре. Как си обяснявате хора, които влизат и представляват партии, а после като поп хвърлят расото и в името на какво, можем само да гадаем? Това е предателство, което, за съжаление, не е прецедент в българската история. Такива предатели, такива предателства имало. Има и, за съжаление, ще продължава да има. Аз имам една много хубава книга, която се казва «Предатели. Черни предателства в българската история». Тя не е много дебела, защото в нея са отбелязани основните предателства, национални предателства в нашата история, но там са отбелязани няколко десетки такива. Има и много по-тежки случаи, така че това е тук просто един от симптомите за това колко тежко е болна българската политическа, парламентарна и държавна система и как е нужно наистина, както ние от Възраждане казваме, едно тотално преосноваване на държавата. Как си обяснявате вие като доктор по история всичките тези процеси, които протичат в държавата? Това в името на демокрацията ли е или отново сме в една изкривена парадигма? Не. Никаква демокрация няма тук. Дори самите вие виждате, че в момента демокрацията показва, че правителството няма мнозинство. Обаче това не му пречи да обяснява как то е единственото, което може да управлява държавата. Тоест тук говорим за управление на малцинството. А това, което е известно като управление на малцинството, се нарича олигархия. Тоест, когато няколко човека си присвоят правото да говорят от името на всички останали, без да се явявали на избори и без да имат подкрепата на народа. Така че не говорим за демокрация, говорим за една пълна деградация на държавата и за едно унищожаване на българския държавен организъм, още повече, че дори за слепците вече е видно, че не ние българите командваме държавата, си американският посланник, и то, за да е пълен парадокс, американският посланник командва държавата, а български политици като Христо Иванов пък звънят на френския посланник или френската посланничка, за да консултират с нея българската външна и вътрешна политика. Вие забелязвали сте, че в София има имена на френски дипломати за кръстени улици? Забелязвали сте на работа? А кажете това за тази среща, че стана интересно с френския посланник. Защо сте разговаряли? Естествено, че разговарям с френското председателство, което е нашето председателство на нашия Европейски съюз. Нали така? И да знаем как се движат нещата като хронология, за да можем да вземем решение в Народното събрание. А има ли в тренда на дневния ред такава евроатлантическа коалиция, която да се създаде и да управлява страната? Не. Има опити да вземем едно смислено решение без елементарен дивашки популизъм. Това има. Господинов, нормално ли е да се обаждате на чуж послание? Кажете. Нормално ли е да се обаждам? Нормално ли е да се гласувате решение с чуж послание? Да се гласувам решение, не съм съгласувал решение с чуж послание. Получил съм информация за работата на френското председателство на Европейския съюз, което е наш, ваш може да не е. Не, питам но, ви, нормално ли е да обсъждате с чуж посланник вътрешната политика на България? Нормално ли е да получа информация за това как работи нашето председателство на Европейския съюз? Всички, освен тези, които се влияят от чужди държави, така че дори техните прякори с имена на чужди валути. А накрая българските управляващи гонят руски дипломати, което е просто... Кирил Петков е подготвил самолет, каза тук няма агресия срещу руския народ, просто има отзоваване на дипломати, за да бъде постигнат баланс. Те там, ние примерно сме 40, тук били 118. Ние вчера зададохме един такъв въпрос на лицето Петков, което все още изпълнява длъжността министър-председател. Ако приемем, че този довод е основателен, защо тогава не предприемем действия за изгонване на американски дипломати, чието брой е 107?
малко по-малко от този, който имат руснаците. Руснаците, по думите на Петков, са 119 човека, като тук влизат, разбира се, и техническия персонал. Тук влизат готвачи, сервитьори, чистачки, фризьорки, секретарки и така нататък. Да. Съответно, броят на американците също е доста по-голям от броя на българите. Защо не се предприемат същите действия? Отговор не получихме. Вижте, няма смисъл да коментираме действията на този човек. Той показа, че е опасен за българската национална сигурност в момента. Кирил Петков и неговото правителство са заплаха номер едно за българската национална сигурност и неговите действия имат само и единствено две възможни обяснения. Или нашият министър-председател не се чувства добре и поради тази причина трябва да бъде поставен под запрещение да се задейства процедура по неговото освидетелстване, за да не причинява щети и вреди както на себе си, така и на околните, или взема решение под чуж натиск и под чуждо разпореждане. Няма да допуснем прокурорите да продължават да бездействат. Няма да допуснем чужди дипломати да дават ултиматум на българската държава до 12 часа на обяд. Добре, де, кога ще стане ясно какъв всъщност е неговият гръб, кой му осъществява протекция на господин Петков? Кога ще стане ясно? Еми, така... Говорим за човек, който стана министър с двойно гражданство и излъга тогава целия български народ. Говорим за човек, който откровенно защитава американските интереси. Говорим за човек, който превърна България в най-дълнопробния американски слугинаж в света, не в Европа. И вие ми казвате, кой стои зад него? Съединените американски щати се казва държава. Има и тук проксита, които са зад него, разни кръгове, може би, свързани с медии и така нататък. Ами, по-голямата част от медиите в България са пряко финансирани, за съжаление, от Фондация Америка за България и директно от Американското посолство. Имаме даже вече случаи на журналисти, които пряко осъществяват своята дейност с финансиране пряко от Американското посолство. Дори не минават през посредници, каквато, да кажем, се явява Американската фондация Америка за България. Така че от тази гледна точка смятам, че всичко е ясно. Има ли как всъщност да не се стигне до този самолет с тези 70 делегати? Няма как да стане. Решението вече е взето. Затова да стискаме палци колкото се може по-скоро това правителство да отиде в историята, после в затвора, където му е място, защото иначе този неуравновесен човек, не бих се учудил, ако в последния ден и час от своето управление не реши да обяви война на Русия. Просто той съвсем спокойно може да го направи. От него можем да очакваме всякакви абсурдни ходове. Как си обяснявате политик, който е свален с вот на недоверие, и отново да иска да бъде номинация за министър-председател? Нека да кажем две други неща, с които всъщност можем да очертаем образа на лицето Петков. Първо, след като той беше свален в Народното събрание с вота на недоверие, Конституцията го задължава да подаде оставка веднага. Той я подаде 5 дни по-късно, с което всъщност незаконно удължава времето си във властта. Той вече няма това право, но подаде оставката си 5 дни по-късно. След това, когато беше поканен от президента на консултации, той не отиде. Като се аргументира с това, че имал комисия по бюджет. Извиняйте, ние ходихме на консултациите, когато имаше гласуване на бюджета вътре в пленарната зала. Това беше вчера. И съответно отидохме на тези консултации, четирима човека от цялото ръководство и цялото ръководство, не просто на нашата политическа организация, но на парламентарната ни група. Нас това не ни спря. За Кирил Петков обаче това се оказа непреодолима пречка, че има комисия по бюджет. Тоест той отново за пореден път наруши конституцията. Всъщност, даже вече трябва да спрем да ги броим. Истината е, че нас ни управлява човек, който е заплаха за националната сигурност, опасен за България, човек, който извърши миналата седмица едно крупно национално предателство заедно с още 5 политически сили. Аз сега ще ги кажа всички, за да са наясно българите, кои са те. Продължаваме промяната. Промяната или подмяната? Все едно. Или предателство по-скоро. Продължаваме предателството. Демократична България, ДПС, ГЕРБ и БСП. Това, което направихте на политическите консултации при президента, имаше ли намигване от страна на държавния глава, че всъщност Възраждане държи една линия на поведение в политиката? Той каза много ярки позиции, обаче ви намекна: мислете коалиционно, господин Костадинов. Изисква също така всяка политическа сила да може да отстоява своите виждания за България, но и да има необходимата коалиционна култура и да прави компромиси. Вашата партия е характерна до момента с ярките и категорични позиции, които вземате по редица обществени теми, и затова за обществото ни е важно да знае и вашата оценка на политическата обстановка към момента,
вашият подход, вашето виждане дали това Народно събрание има потенциала да създаде ново управленско мнозинство и по какви механизми това може да се случи. Как вие виждате една формула за успешно излизане от политическата криза и виждате ли на базата на заявяваните позиции до момента възможност за ваше участие във всички тези процеси? Какво мислите за предстоящи, независимо дали ще бъде в този парламент или отиваме на избори, предстоящо участие в коалиция, защото това показва практиката, на там сочат всички тенденции, че е нужна наистина ясна политическа култура за работа в формат на коалиция. Не съм забелязал такъв намек. Възраждане няма коалиционен партньор вътре в този парламент, както извън парламента. Става въпрос за следващ, евентуално, ако се случат избори. Единственият коалиционен партньор, на който ни разчитаме, е българския народ. Да, но това е някак си, дава ви сигурност. Някак си какво? С кой да се съберем? Извиняйте. С кой да се съберем? Айде сега да си говорим откровенно. Политиката е изкуството на невъзможното. Вие го знаете. Ами да, и виждаме как 6 месеца благодарение на събирането на несъбираемото и изкуството на невъзможното и други подобни още клишета, виждаме, че България се намира на ръба на пълната катастрофа. А някой, който защитава националния интерес, освен Възраждане. Не? Няма други такива, освен Възраждане. Вижте, нека да не говорим повече празни приказки. Не думите, а делата говорят в този случай, защото ако думите въздействат, примера увлича. Какъв е примера, който ни дават управляващите в момента? Цената на бензина, която гони 4 лева и ще стане 4 лева и ще тръгне към 5 до края на годината. Цената на тока, която изпревари европейските цени. Цените на храните, които са с над 50% по-високи от началото на зимата. Хляба обаче вече ще е с нулева ставка за 90. Да, благодарение на Възраждане, между другото, защото ние бяхме предложили не само за хляба, но и за всички останали стоки от малката потребителска кошница. И тогава ви нарекоха популисти. Точно така, да отпадне ДДС-то за всичките тези хранителни стоки. Нарекоха ни популисти. Да. Истината е, че тези... това нещо. Разбира се, че го има. Ние просто взехме европейската практика, която знаете, че е доста изтъркана дъвка в българската политика. Когато искат да прокарат нещо, казват, че е европейска практика, но когато ни им харесва, просто не го споменават. В този случай това е една добра мярка, но тя самата няма да подейства, ако е само единствено за хляба. Веднага ще ви кажа защо. Защото ако искаме да има мащабно въздействие на намаляването на ДДС-то, трябва да бъде намалено на всички стоки, които са в малката потребителска кошница, а не само на една. Защото ако цената на хляба се намали добре, ами цената на месото, на яйцата, на захарта, на олиото, на сиренето, на кашкавала, това са основните хранителни стоки, които всеки един от нас купува. Само с един хляб не става. Добре, нали не чувате избирателно и така само чувате това, което ви харесва, защото казахте, че не сте чул президента. Не съм чул да говоря за президента. Каза, мислете коалиционно, нали? Не. Предстоящото участие в коалиция, защото това показва практиката, на там сочат всички тенденции, че е нужна наистина ясна политическа култура за работа в формат на коалиция. Витиевато с неговия... Ако вие сте го разбрал по този начин, аз не съм го разбрал. Напротив, ние му казахме категорично, че за нас няма партньор. Да, вие го казахте, че да, единственият партньор е българския народ. Точно така, няма да спрем да го повтаряме. И между другото, някой като каже, това няма как да стане една партия да управлява. Напротив, българската история за последните 30 години имаме няколко такива случая, в които управлява самостоятелно политическа партия и Възраждане има точно тази цел да управлява самостоятелно. Крайно време е да сложим край на безпринципните коалиции, да ги изпратим в историята. Целта на Възраждане не е просто да управлява самостоятелно. Ние имаме нужда от поне два последователни мандата, за да можем да разчистим този батак, в който България натикана и умира. Да ви върна обаче на ярките позиции. С какво ще продължите, защото вие трябва наистина да печелите доверие в обществото. Явно е, че сега протести, вълната ще бъде така спихната и няма да има такива настроения, освен ако наистина цените, инфлацията не предизвикат този шок септември и октомври. Аз смятам, че няма нужда от протести. Протести се свършиха своята работа. Ние свалихме престъпния американски кабинет на Кирил Петков и неговите съдружници. Това е победата, която ще започвате да разказвате на своите избиратели. Ние няма нужда да я разказваме. Ние победихме. От тук насетне въпросът е обаче, че ние победихме в една битка, но трябва да спечелим и войната, защото ние не се борим с Кирил Петков. Кирил Петков след няколко седмици, освен него от семейство, друг никой вече няма да го познава и помни. Ние водим война с една чужда държава.
Обаче... Водим война с империята на злото, която контролира по-голямата част от земното кълбо и която се е поставила за цел да унищожи България. Ние нямаме срещу себе си противници от българския политически елит. Те са назначени сламени фигури. Нали знаете, има един такъв израз в англосаксонската политическа практика. Това са сламени фигури. Плашила, чучела, както искате ги наречете. Хора, за които седят обаче американците. Те ги командват, те ги контролират, те ги ръководят и те им казват какво да правят. Имахте ли обаче партньори в свалянето на това правителство на Кирил Петков, защото вие имате само 12 депутати, 13, защото всъщност Елена Гунчева не дойде. Партньори, да, и видяхме всички защо не е дошла. Между другото, трябва да ви поздравя на въпрос. Казахте, че Елена Гунчева няма да се няма да напусне парламента, ще стане независим депутат и познахте. Всичко това нещо, господин Патаренски, може да го правите към нея като питане. Питате кой? Никой няма да влезе, защото госпожа Гунчева няма да се подаде оставка. Това може да сте уверени. Може ли да стане независим депутат? Не става дума за познаване, просто тази инвестиция, която е направена в нея, трябва да бъде оправдана. Естествено е, че няма да напусне парламента и всички ние бяхме ясно. А тя го беше заявила? Сериозно. И вие повярвахте. Повярвах ви за това, което казахте с болничния. Не знаех, че може да стане тази въртка, когато трябваше да го направи на 13-ти. Един път лъжец, завинаги лъжец, един път предател, завинаги предател. Знаете, тези стари мъдри приказки, няма смисъл да ги повтарям. Друго искам да кажа, да не се занимаваме с такива еднодневки. Дайте за партньорите, да. Така, за партньорите аз още веднъж ще кажа. Ние нямаме някаква политическа сила в момента, която да казва това, което ние казваме и да прави това, което ние правим. Може да се опита да създадат някакви, които да се опитват от час и да ни по някакъв начин имитират, но делата и приказките при тях ще се разминават напълно. Защото, нали, знаете, че винаги във всеки един удобен момент, че ви припомнят, че вие сте натиснали бутона заедно с ГЕРБ, ДПС не. И има такъв народ. Знаете ли каква е разликата? ГЕРБ, ДПС има такъв народ, натиснаха бутона заедно с нас. Искам да обърнем нещата сега точно на 180 градуса. Трябва да разберем, и то много хора те първо ще го разбират, че не някой, не Възраждане е гласувало с някого, а някой друг е гласувал с Възраждане. Защото ние говорим за оставката на този кабинет от началото на годината. Ние бяхме първите, които излязоха на протести срещу него. Ние бяхме първите, които казаха, че това правителство е некадърно и предателско и трябва да си ходи. Ние бяхме първите, които казаха, че трябва да има предсрочни избори. В един момент се получава така, че не една, не две, а три други политически сили в този парламент започнаха да споделят нашите мисли. Така че, кой с кого е гласувал? Между другото, всеки, който подцени Възраждане, със сигурност ще срещне вашият ответен урок, защото се вижда, че вие се готвите, така и винаги давате един поглед на нещата по-различен. Ние нямаме друг избор. Нашата държава умира. Тя е убивана. Убиване от чужденци, убиване от родни български подлоги. Да използвам този израз, който се използва, между другото, и в възрожденската ни литература. Или ние в тази война ще спечелим и България ще продължи да съществува, или в тази война ние ще бъдем победени и България ще бъде унищожена. Ние вече няма какво да губим. Обаче, господин, нали разбирате? Да. Така че не правим компромиси. Нямаме и място за отстъпление, защото зад нас са нашите семейства, зад нас е нашата родина. Ние нямаме чуждо гражданство, ние нямаме друг народ, нямаме друга държава. Няма къде да отидем. Не може да схванем самолет и да се приберем в Канада. Защото това е нашия дом. И в името на този наш дом ще се борим, ще се бием, ако трябва, до момента, в който победим. Няма да допуснем прокурорите да продължават да бездействат. Няма да допуснем чужди дипломати да дават ултиматум на българската държава до 12 часа на обяд. И накараме националните предатели да си платят за престъпленията, извадим архивите и се види кой в кое посолство е ходил, пред кого е поемал ангажименти. Ще видим и по какъв начин ДАНС, примерно, не разработва Възраждане, защото ние имаме информация, че трета поредна година нас не разработват от тази антибългарска агенция, на която днес се искат. Намират ли нещо там? Е, очевидно не намират. Само ще ви припомня, че през 2020 година, когато управляваше ГЕРБ и по нареждане тогава на ГЕРБ започна едно съдебно разследване срещу Възраждане с обвиненията, че видите ли, нашият учредителен конгрес не се е състоял както трябва, тогава според събраната от ДАНС информация се оказа, че има 80 човека, които са били по това време в чужбина и двама, които са починали. Когато започнахме да правим нашата проверка вече в хода на съдебното дело, се оказа, че двамата човека са си живи и здрави, а пък тези 80 човека всъщност по това време са били в България. Знаете ли какво се оказа пак според същата тази проверка на антибългарската агенция ДАНС? Оказа се, че аз съм бил година и половина в чужбина по тяхната практика. А вие сте си бил в България? Естествено, знаете ли защо се получава това така? Защото като отидеш в, примерно, да кажем, Румъния или Гърция, не винаги отбелязват твоето излизане или не винаги отбелязват твоето влизане. И когато аз съм влязал в Румъния за един ден, на граница съм отбелязан, че съм влязал, но не съм отбелязан, че съм излязал. И в регистрите съм останал, че съм година и половина извън България.
Какво има повече да говорим за тази антибългарска агенция? Но другото е интересно. Имаме информация, че най-вероятно ще се опитат да скълъпят някакъв доклад срещу нас, нещо да изкарат. Нещо, което, да, нещо, което да ви свали резултата, да не сте първа политическа сила. Разбира се, да. А ние сме първа политическа сила в момента. Нещо, което обаче по никакъв начин няма да подейства. Защото първо ние сме наясно, че ДАНС не е българска агенция, тя обслужва изцяло американците, тя е заплаха за националната сигурност. Нашето мнение винаги е било ясно и категорично. Тази агенция в този вид трябва да се разформирова. Всички нейни служители, без изключение, най-вече като започнем от ръководния състав, трябва да минат през полиграфа, за да се види. Имали ли са ангажименти към чужди посолства, чужди държави? Това е голяма тема за вмешателството във вътрешната политика. Е, как да не е? Това не е голяма тема, това е най-голямата тема, това е основната тема. Вижте, България в момента е колония, тя не е управлявана самостоятелно. Управлявани сламена фигура. Обаче, вие, това, което се опитвам да ви подскажа, вие качвате всъщност от това некадърно управление на Кирил Петков и от това, че няма опит. А ако влезете във властта, откъде ще качвате и ще направите нещата така, че да са добре за хората? Ние не качваме от това, че некадърното управление се проваля. Ние качваме това със сигурност. Не. Основното, от което качваме, е това, че хората виждат ясно и категорично начина, по който работи Възраждане. Хората, българските граждани, разбира се, за тази цел е много важно и отразяването, което медиите ни предоставят, и не случайно. Вие сам го знаете, разбира се, защото сте представител на една от малкото независими, слава Богу, България има такива медии, но истината е, че по-голямата част от медиите, особено националните, или ни отразяват, или ни отразяват с лошо. Тоест, идеята е да не се позволява на българските граждани да видят това, което правим ние. Но ние правим страшно много неща. Ама и то се забелязва. Вие казвате, трябва да два мандата. Това са 8 години. Точно така, да. Поне. Поне. Да. И това са пълни мандати в тая несигурна обстановка. Ами точно международна. Вижте, желязото се проверява в огън, а човек и мъж се проверява в битка. Ние в момента се намираме в много сериозна битка. Не просто за бъдещето на България. Виждате, че се пренареждат световните геополитически пластове. В една такава ситуация много лесно се проверява и се вижда кой е междутурка и кой е мъж в политиката. Крайно време е българската политика да има мъже, а не междутурки. И смятам, че това е нещото, което българските граждани започват да оценяват. И поради тази причина ще гласуват доверието си на Възраждане да ги управлява не един, а два последователни мандата поне. Патерински лайф. Следващия министър-председател на България да се казва Асен Василев. Това интервю с бъдещият министър-председател на България ли беше? Това го решават българските граждани само единствено. Ние не се борим за власт на всяка цена. Ако искахме власт на всяка цена, нямаше никакъв проблем да участваме в правителство. Хората, ако кажат Костадин Костадинов премиер, министър-председател, защото вие думата точно, премиер, да, не е употребява. Да, няма премиер в български език, моля ви. Има премиера, кинопремиера, театрална премиера, но премиер няма. Готов ли сте да поемете тази отговорност? Това пак казвам, ще решат българските граждани. Има добре, до тогава. Благодаря ви за това интервю.